За 27-ми път фаулът на медицинския факултет на Тракийския университет Хипократовата клетва положиха 73-ма млади лекари, а сестринската клетва на Найтингел произнесоха 55 специалисти по здравни грижи от випуск 2014-та. 106 български медици и 22-ма от Македония, Гърция, Украина, Молдова и Иран поеха отговорностите по опазване здравето на хората. На церемонията по връчване на дипломите на завършилите успешно специалностите медицина, медицинска сестра и акушерка присъстваха преподаватели, родители, представители на различни здравни институции и организации. Сред тях бяха изпълняващия длъжността ректор на Тракийския университет професор Иван Вашин, заместник-председателя на Българския лекарски съюз Гюро Еленски, ръководители на здравни институции от Стара Загора, представители на областната и местната власт, ръководители на факултети от Тракийския университет, журналисти. На добър час на дипломантите пожела деканът на медицинския факултет професор Майя Гълъбова. Наред с много тежките дни на работа и на специализация, защото знаете, че медицинското образование е за цял живот, то не завършва с 6 години преподаване по медицина, а сега започва специализации, изпити и прочие. Вие ще се справите, пожелавам ви да се справите добре и освен това пожелавам ви да се справите добре и в семейния живот. С приветствено слово към младите медицински специалисти се обърна и професор Иван Вашин. Днес, както казваха, един хубав ден, аз ще кажа, че днес е един щастлив ден. Щастлив ден първо за вас, защото от днес, като едно ято, вие ще напуснете студентските банки, вие ще напуснете Alma Mater, но с надеждата, че отново ще се върнете и отново ще бъдете тук. С най-висок успех се дипломира доктор Майя Христова. От името на завършващите от випуск 2014 тя заяви. Изградихме се като личности. Срещахме много трудности по пътя си, но сме щастливи, че го извървяхме до край. Затова днес се гордеем, че сме възпитаници на медицински факултет. Най-висок успех от завършилите специалност медицинска сестра има Нели Якимова, а отличник при акушерките е Халиме Мустафова. От името на ръководството на УМБАЛ професор доктор Стоян Киркович, професор Петрана Чакърова покани на работа в болницата отличничката на випуска доктор Мария Христова. На дипломантите бе съобщено, че на 1 декември Българският лекарски съюз ще обяви стипендиите си за асистенти, докторанти и специализанти.